началото на тази година се зароди идеята да отидем заедно с Били до гара Кръстец и да направим преход до хижа Бозлужа Стара. Настъпи подходящо време и се качихме на влака за първото ни пътешествие през тази година. Гара Кръстец е построена на 866 метра над морска височина и е най-високата точка от железопътната линия номер 4 Русе Подкова. Селището е било създадено с цел добиване на черни каменни въглища и е било част от Балканския каменовъглен басейн. На територията му са експлоатирани рудниците Лев, Извора и Малините, които днес вече не работят, а в резултат на това селото се обезлюдява. Малкото останали жители изкарват прехраната си, ангажирани с поддръжката на железопътната линия, близо до гарата се намира хижа Кръстец, която е пункт от Европейския туристически маршрут Е3, който в България преминава по продължението на Стара планина от връх Ком до нос Емине. Съседни пунктове са хижа Бузлужа на запад и хижа Грамадлива на изток. През този маршрут бях минавал три пъти, два от които при преминаването ми по Ком Емине и един път при състезанието по планинско бягане Трявна Ултра, където участъка е включен в дистанциите от 42 км нагоре. Различното този път беше, че тръгвам от изток на запад и различния сезон. Винаги си го спомням, сухо и топло през лятото. Краят на селото и пред мен стои затворената мина Лев, покрай която минава пътеката за билото на планината. Пътят минава покрай природната забележителност големият бук. Намира се в местността Мъглишка поляна на 1100 метра над морска височина. Това е вековно буково дърво, е на възраст над 500 години, с височина 32 метра и диаметър 3,7 метра. Расте върху кафява горска почва, като дървото е обявено за природна забележителност на 13 март 1950 година. Следва другата известна точка по маршрута – Виканата скала. Тя се намира в местността Стружната на 100 метра северно от хижа Българка. Обявена е за природна забележителност през 1971 година. Това е било едно от любимите места на Иван Вазов. Тук поетът е идвал, за да съзърцава красотата на природата. Последните месеци преди смъртта си. От тук се открива възхитителна гледка към Предбалкана и Дунавската равнина.
телевизора го няма. Тук е култовото място. С телевизора на есента беше там долу. Иначе и тук отзад е станала част от него. Продължаваме ветроенергийния парк Бузлуджа. 20 ветротурбини с обща мощност 50 мегаватта по билото на Стара планина са разположени източно от връх Бузлуджа. Всеки генератор е с височина 85 метра. Паркът е открит през 2010 година. Километри половина от хижа Бузлуджа стара. Преминахме ветропарка. Последните перки тук предстоят и наближаваме една от двете чешми до пътя към хижата. Дано работя за пина, да не свалям раници и търся шишета. И горе-долу 2:30 ще сме там. После ще правим планове да видим на място какво е положението. Иначе тук е отъпкан снега, но по пътя имаше доста пятна, които бяха с дълбок сняг и трудно газех с тия алтри. Нагазих така до коляно на някои места. Сега ще се сушим. Но хубавото е, че времето е приятно, топло е за един такъв преход. Хайде, ела тук. Ела. Хижа Бузлуджа стара е разположена в южните склонове на връх Бузлуджа. Представлява масивна двуетажна сграда с капацитет 34 места, с вътрешни санитарни възли и бани. Сградата е водоснабдена и електрифицирана. Отоплението е с електрически радиатори. Разполага с туристическа кухня и столова. Тук отседнах за първи път през 2020 година, малко преди да слезна от маршрута Ком Емини. Тогава радушното посрещане на хижара и семейството му ни остави трайни топли впечатления и не случайно отново се връщам в нея. Миналата година тук семейството ми дойде да вземе Били.
След 7 дни ходене се беше изтощил и лапите му бяха притрити. Новата палатка сме сбили, тъма не опънах и малко тук е разфърлено все още. Не съм настелил надуваемото шалте, но почиваме малко, 5 без 10. Към 5.30 ще отидем до Бузлужа, тя е на километър и половина 2. Паметника, за да пуснем дрона и да заснеем така при по-ниско слънце, даже може и залеза да ловим. Та така, чувстваме се комфортно, има достатъчно място. Сравнение с предишната палатка, която беше много ниска и тясна. Мисля, че не е комфортно. Ще видим как ще се държи през нощта палатката. Няма силен вятър. Падат около 0 градуса температурите. Взел съм дебел спален чувал, надуваемо шалте. Пухенка като яки клин, отдолу полар, термобелео. Така че ще видим два чифта чорапи. И спастилно фолио за всеки случай, ако останем прекалено студен. Това е за сега. Зашипка в Бузлужа. Доста студено е времето. Батерията на Макса
също изглежда за вечерта студеното време, палатката и влияе. Здравейте! Навръх Шипка беше сурово и леденият вятър донесе лек валеж на сняг. Слизането към село Шипка беше по приятна туристическа пътека. Точно в края на пътеката се извиси църквата Рождество Христово. Тя е обявена за храм-паметник и паметник на културата от национално значение. Включена е в списъка на 100 национални туристически обекта, посветена е на героите от руско-турската война. Нейните подземия е съоръжена костница, в която се съхраняват кости на близо 9000 руски и български войни, загинали в България през освободителната война. Има и 17 камбани, отлети от 30 тона отстреляни уредени гилзи, събрани в района на битките на Шипка.